Здравейте! В днешното видео ще ви покажа моите нови придобивки от Oriflame и от Avon. Това са ето те. 3 неща от Oriflame и 3 неща от Avon. Ще започна първо с Oriflame. Ето тук са трите неща, които си поръчах от Oriflame. Ще започна с ето този гланц за устни. Oriflame Power Shine Lip Gloss се води. Сега ще ви покажа и цвета. Ето, много приятен цвят. Момент само. Не знам дали добре се вижда. Има дребни бляскави частици по него и изключително приятен за лятото. Следващото нещо е ето тази спирала за очи от Oriflame Maxi Lash 3D се води. Не знам дали добре се вижда, мисля, че се вижда. В черен цвят. До сега не съм я пробвала, така че не мога да кажа ми нищо. Надявам се да ми хареса. Като събера малко повече впечатления за нея, ще ви кажа. Ето. И последното нещо от Oriflame е ето този фондютен Oriflame Beauty от тяхната колекция. Ето, виждали сте. Пише, че има фактор 15. Аз си поръчах този в неутрален цвят. Мисля, че не се вижда. Ето така изглежда и за него като събера малко повече впечатления ще ви кажа. И трите неща от Avon, те са ето тези. Започвам първо с ето тези сенки от Color Trend, тяхната колекция. Те са много малка опаковка. Ето как изглеждат. В синьо и в прасковен цвят. Малки, симпатични, компактни. Party Girl се казват. Мисля, че все още ги има в каталога. Ето, идват в ето тази малка симпатична опаковка. Следващото нещо от Avon е ето този молив за очи. Черен. Ето. Така ще ви покажа. Черен молив. Съвсем обикновен. Автоматичен. Точно такъв се търсих и се надявам да ми хареса отново. Ето. Glamour Stick Airliner Black. И последното нещо от Avon е ето този Nail Expert се води. Това е за ногти. За кожичките да омекотява и по-лесно да се махат, тъй като аз имам проблем с кожичките. До сега всичко, което съм си купувала, не ми е помагало. Видях това в каталога и реших да го пробвам. Идва в ето тази тубичка. Има много приятен цвят. Вече успях да го използвам един път и мога да кажа, че съм доволна, но все пак за един път не мога да събера впечатления. Ето. И това беше последното нещо. Ето всичките продукти още един път. Ето. Ако имате някакви въпроси, ми напишете в коментарите. И това е от мен за сега. Чао!